Рентал, сега ще пратя тонката, ще ги свали долу направо при джилчито. Нека и двете... Дай ма двете колизия там на паркинга. И горелката. Окей. Тонка, Ти си оператор, те. Точно така съм оператор. Добър ден. Стойо Иванов зад камерски операторския пулт. Днес ще ви покажем така наречената екзотермична заварка. На гости ни е един много голям специалист, който насочва горелката право към мен. Това е Иван Белдуров, запознайте се с него. Той ще направи за вас чудеса. В момента си топи станцията, тъй като е насочил. Много му се събира на това момче, но той ще порасне един ден. Хаби газ, опитва се да направи няколко неща наведнъж. Не се е подготвил максимално, но нищо, ще му простим този път. В момента тази горелка не функционира с пламък. Което въобще не е добре. По-близко до това. Намали малко струт. Намали малко струт. Ако искаш по-назад да го... Лошото е, че ще трябва и В момента ви показваме... Така е. Така наречения кълъп. Така, но аз все пак не съм с огнеупорни ръкавици. Има и заварчишки ръкавици, защо не си ги сложил? Нашето мото е безопасността преди всичко, но за жалост този млад състезател не признава нашето мото. В момента подгряваме кълъпа за така наречената екзотермична заварка. Много е важно кълъпът да е напълно сух и леко подгрят, за да не се спука при първата заварка за деня. Освен това не е от най-евтините. Така че вие решавате дали искате да се набиете с някой друг лев или не. Искате ли асистенция? От мен ще получите една истинска асистенция. Виждате, да ме горите, ако може. Виждате как работа в екип, една истинска идилия се получава тук. Силно работим в екип. Мисля, че това е напълно достатъчно при този сух климат. Защото трябва да нагреме и въжето, и кола също така. Дай на мен. Това е много специален уред, който се ползва за тези екзотермични заварки. Ето какво представлява едно просто желязо. В момента виждате Иван, който подгрява кола за това, което му предстои. Около 2500 градуса ще бъдат произведени с този термозаряд. Както казахме, тук безопасността е на първо място, за това не всички работим с ръкавици, но това е без значение. Много внимателно трябва да се сложи. Поставя се кълъпа изключително много внимателно, наглася се. Така. От изключителна важност е въжето да не създава напрежение и да отваря кълъпа. Искаме един хубав затвор, така, за да не изтече заряда. Леко ще повдигна нагоре. Една идея се повдига, за да може да стане качествена завърка. Не знам дали съм повдигнал. Сега най-важното може би заряда, който се намира в негово ляво. Не заряда, който забравихме в колата. Не е така.
Има хора, които са дошли да свършат работа, не просто да се мотат. Тази капачка не отбира, това е много важна капачка, а това е много важния заряд. Внимателно се отваря над кълъпа, тъй като е леко препълнен фабрично. Изсипва се съдържанието на заряда в кълъпа, без да се тръскат и без да се вдишва много от него. Не е особено полезен. Не ти е хоризонтален. А това е така наречения възпламенител, който ще възбуди реакцията на запалване. Той се намира на дъното и се освобождава чрез много финно потупване с показалеца на дясната ръка. Други пръсти не е желателно да се използват. Показалецът е много удачен за тази работа. Виждате, консистенцията му се различава по своята не толкова гранулоподобност. Хубаво. Единственият проблем е, че трябва малко по-на другата страна, тъй като отвора е от тази страна на заряда. Да, като сложиш капака, ще дойде от тази. Само искрата ще е точно срещу него. Добре, да видим. Сега, това е една част от магията. Предстои много най-важното. Предстои първо проверка на съоръжението. Мисля, че е добре. Пристъпваме към възпламеняване на заряда. Съветвам те. Гледайте. Момент първо да се сложа. Сложете, ето виждате безопасността. Преди всичко този млад състезател използва супер непрофесионални ръкавици. Black Bull, нищо че са червени. Виждате безопасността преди всичко. Не че те ще го спасат от 2500 градуса, но това е без значение. Магията на екзотермичните заварки е пред вас. Може ли да ми кажеш само къде е четчицата? Почти веднага трябва да зачистим. Готово е да се зачисти кълъпчето. През това време метала спойката се изстудява по-лека. Изчаква се около 20 секунди преди да се премахне кълъпа от елементите, които ще бъдат заварени. Вижте сега какво ще се получи тук, каква интересна форма се получава. Така нареченото коледно звънче, дами и господа. И това не е нашата спойка, това е просто остатъчен продукт. Господин, може да се отвори кълъпът. Господин Иванов, можем ли да пристъпваме към отваряне? Разбира се. И тук виждаме доста добра спойка. Виждаме, че момчето придобива опит с всяко изминало Момчето е абсолютен професионалист. Отстраняваме шлаки и тем подобни неща. Като не забравяме, че трябва да се почисти и кълъпът. Да, това е съществена част. Помагаме при почистването на кълъпа. Отново демонстрираме работа в екип. Много важно качество в тази фирма. Всички тук се уважават, подкрепят. Бих казал дори голямо семейство с повече мъже и много малко жени. Но това е живота на пиратския кораб. Кълъпът трябва да се почиства след абсолютно всяка заварка, за да няма остатъчни елементи, които да пречат за последвалите такива. Дами и господа, за момента беше това. До ново срещи, до ново виждане.
интернет, в смисъл. От училище в пустинята.